за това, че много, много, много високо вдигнахте летвата на този пореден пети конкурс председателски, за което аз и екипа на Народно читалище Никола Йотков Вацаров 1908 ви благодари за пореден път. Журито също ви благодари, защото беше трудно да се определи, особено от тази възрастова група, победителите. Но на състезание като на състезание. И така, поощрителни награди получава Мариса Валериева Манчева за изпълнение на стихотворението Пролет, рисован доктор Петър Берон с преподавател Маргарита Цекова. Поощрителна награда получава Силвия Руменова Ангелова за стихотворението Не бойте се деца от Основно училище Христо Смирненски с преподавател Анна Цветанова за теб. Поощрителна награда получава Марчело Мариелов Галинов за изпълнение на стихотворението Епохото за научище Христо Ботев с преподавател Миляна Андреева. Дай на ръка! Дай на ръка! Браво! Поощрителна награда получава Зорница Емилова Кетова за изпълнението на Пролет. Пролет моя, моя бяла Пролет. От народ читалище Просвета 1927 Градовна митрополия с ръководител Васка Русанова. Така, трето място или бронзов медал получава Мария Васкова Тодорова за изпълнението на стихотворението Песен на жената от сол доктор Петър Берон с преподавател Светла Христова. Бронзов медал за изпълнението на писмо от цикъла Песни за една страна получава Боян Ангелов Василев от Търговска гимназия Васила Примов с преподавател Лоряна Ковачева. Бронзов медал за изпълнението на стихотворението Завод получава Николай Емилов Перактаров. Получено с чука и ключа от сол доктор Петър Берон, преподавател Светла Христова. Сребърен медал. Сребърен медал получава Мелани Малинова Бочева за изпълнение на стихотворението Песен за човека от Основно училище Христо Ботев за Лучомаковци с преподавател Лиляна Андреева. Сребърен медал за изпълнение на стихотворението Сън получава Лора Венциславова Димитрова от Народно читалище Просвета 1927 на Радова Митрополия с ръководител Васка Русан. Така, сега минаваме към първо място, т.е. златен медал. Златен медал получава Розалин Миленов Пениев за изпълнение на стихотворението История, защото учихте и с работа. Сега чуваков си. Първо място и златен медал получава Малко като Ники Кънчев. Андриан Писеров Ангелов за изпълнение на стихотворението Ботев от Основно училище в Тесписи с преподавател Татьяна Павлова. И трети златен медал, всички сте ще гласите с мене, получава Пламен Пламенов Пенчев с изпълнение на стихотворението Майка
Народно читалище по света гледа 27-та, град Долна Митрополия. Ела тук, ела тук, да ти стисна ръката. Сърководител Васка Жанна. Аплодисменти за всички, които до тук участници получиха своите награди. Сега искам вашите аплодисменти за тези преподаватели и ръководители, които са подготвили тези деца, за да бъдат днес наградени. Аплодисменти за ръководителката от Народно читалище по света 1927 госпожа Васка Русанова. Получава нашия плакет с емблемата на днешния рецитаторски конкурс. Плакет получава и преподавателката Татяна Павлова от Основно училище Луце Паисий. Аплодисменти за преподавателката госпожа Лиляна Андреева от Основно училище Христо Ботев, Сълно Чумаков. С това всички награди за тази група раздаваме. Даже проплаква. Заливаме скални потоци от робот и град от зловесна атака. Почакайте, казвам, почакайте, нека, но тя ме прекъсва сърдито. Ах, моля, запрете, аз мразя човека, не струва той вашата защита. Аз четох как някой насякал секира, насякал сам брат си, човека. Измил се, начетвал тишъл подире и после му станал леко. Смутено потръпнах и стана ми тежко, но аз го напусвам в теория и рекох полека, без злоба, човешки. Да пробвам с тази история. Тя случката стана в село могила. Бащата ги оскътал пари, синът ги подушил, взе малки на сила и после баща си закрил. Но в месец или пък седмици само властта го открила и съд, а в съдът не потупват по рамото, а го осъждат на смърт. Оде отвели тогава злодея за история, затвори ли този субект, но в затвора попаднал на хора и станал човек. Не зная с каква е запаса захвастен, не зная и как е замесен, но своята участ от книга по-ясна му станала с някаква песен. И после разправил, брей, как се обърках, и ето ти тебе бесило. Не стигне ти хлеба, залитнеш от мъка и стъпиш погрешност на гниво. И чакаш така, като скотското бойна, въртиш се в очите ти ножа. Ех, лошо! Ех, лошо светът е устроен, а може, по-иначе може. Тогава запявал той своята песен, запявал я бавно и тихо. Пред него животът изплавал чудесен и после заспивал усмихнат. В коридор тихо говори. Седне, секунда покой. Някой полека вратата отворил, хора за тях часовой. Някой от групата плахо и бухо, казва му, хайде стани. Гледали хората тъпо и глупо, сивите, влажни стени. Онзи в леглото разбрал, че животът е свършен за него и в миг, скочил, избърсал постал челото и гледал с див поглед на вих. Но лека полека човекът сетил, страхът е безползан, ще мре. И някъм в душата му станал светло, да тръгнем ли, казал. Добре, той тръгнал, след него те тръгнали също и чувствали някакъв клад. Войникът си казвал, веднъж да се свърши, загазил си здравата, брат. В коридора тихо говорят, мрак се въглиците и слезнали после на двора, а горе вече зората блести. Човекът погледнал зората, която се къпела в блясък звезда и мислял за своята тежка, човешка, жестока, безока съдба. Тя, моето свърши, ще висна обесен. Но Белкин се свършва с мен. Животът ще дойде по-хубав от песен, по-хубав от пролетен ден. Споменал с песен и нещо се сетило. В очите му пламък цъфтяло. Усмихнал се топло, широко светло, отръпнал се. После запял. Как мислите? Може би тук се крие един истеричен комплекс? Мислете както си щете, но вие грешите, приятелко, днес.
Човекът спокойно, тъй дума по дума и твърдо редил песенча. Унеси го гледали с поглед безумен, унеси го гледали страх. Дори и затвора треперал позорно и мракът ударил навек. Усмихнати чули звездите отгоре и викнали: браво, човек! Нататък е ясно. Мъжете изкусно прешията, после смъртта. Но там в разкривените, в сините устни напирала пак песента. И тук започва развръзката, значи, как мислиш, читателю ти, тя бедната дама започна да плаче, започна в транс да крещи. Ужасно, ужасно, разказвате, като че там сте били. Какъв ти тук ужас? Той пее човека. Това е прекрасно, нали? И толкова хубав ще бъде тогава животът. И днешната плесен ще бъде безкрайно далеко. И ако случайно и аз остарея, тогава ще погледна през своя прозорец далечния път. Ще погледна как вие се връщате, бодри и здрави, и тихо ще шепна: о, колко е хубав светът! Така и ще бъде. А днеска ускъдане хлеба. Гърдите на вашите майки са сухи сега. Да хленчим не ще ни помогна. И хленч не ни трябва. Но мен ме притиска жестока, дълбока тъга. За вашето сега е горест, стаена в мен. Ала не бойте се, деца, за утрешния ден. Не бойте се, деца, за утрешния ден! И така. Ох, това съчетание, всеки го използва. И така. Индивидуално изпълнение, четвърта възрастова група. Трето място. Изпълнението на стихотворението «Пролет» от Стефани Веселинова Атанасова от Професионална гимназия по земеделско стопанство Александър Стаболиски с преподавател Кристина Атанасова. Второ място, сребърен медал, получава Жана Иванова Стоянова за изпълнението на стихотворението «Песен за човека» с доктор Петър Перон, преподавател Боряна Тодорова. И разбира се, първо място... Опа, извинявайте. Добре, първо място на Йоана Павлинова Павлова за изпълнението на стихотворението «Песен на жената». Изненадата за тази група е бронзовия медал за Илияна Евгениева Тошева за изпълнение на стихотворението «Сън» от сол доктор Петър Барон, преподавател Галина Кънова. Тук ли? А, тя спи вече, да. Да, не лази, когато ги взима. И разбира се, вашите аплодисменти за госпожа Боряна Тодорова, ваш преподавател, сол доктор Петър Бърл. Плакет за нея, кой ще получи? Пак. Сега, колективни изпълнения, трета възрастова група, 5-8 клас. Така. Трета група, колективни изпълнения. Поощрителна награда получават дуета Магдалена Викторова Неткова, Весела Йорданова Петрова за изпълнение на стихотворението «Земя». Слово доктор Петър Харон. Честито.
Второ място получават, обърках, бронзов медал, т.е. бронзов плакет. Извинявайте, тук вече нещата са в по-висока степен. Трето място получават Преслав Миленов Иванов, Зорница Касимирова Йорданова и Йоанна Тодорова за изпълнението на стихотворенията Пролет за вода и Пролет. Така, второ място, плакет за второ място получава групата Мария Сашова Крумова, Мария Владимирова Караниколова, Георги Красимиров Маринов, се спомняли с кръвето Крали Марко и ще бъда стар. Браво. Вашите аплодисменти за госпожа Румяна Ковачева. Плакет за нея. Тук ли е госпожа Ковачева? И разбира се, следва първо място на Мелани Десиславова Точева, Лили Михайлова Михайлова и Раница Маринова Светанова за изпълнение с кътворението на Бойкоча деца. Плакет първо място. Четвърта възрастова група от 9 до 12 клас. Трето място, плакет, се присъжда на Малвина Николаева Огнянова, Александра Михайлова Алексиева, изпълнение на стихотворението Вяра. С преподавател Ивета Димитрова. Какво ще ви нази Русил Абилов? Второ място не се присъжда. Отиваме направо на първо място. Първо място плакет се присъжда на колективното изпълнение на Камелия Симеонова, Иван Ненковски, Богомила Милдинова, Кристиян Младеновски, Севка Вълова. Стихотворението по бой от Търговска гимназия Васил Априлов. А сега искам вашите аплодисменти да наградим с плакет госпожа Ивета Димитрова. Ако все още тук, уважаеми млади приятели, ако все още тук от сол доктор Берон, Петър Берон е преподавател Нели Петкова, тук ли е все още? Просто сме пропуснали, един пакет отива за нея. С вашите аплодисменти ще бъде предаден. С това благодаря на всички. С това благодаря на всички участници, на всички преподаватели, подготвили тези участници за това, че този пети рецитаторски конкурс беше с още по-висока степен от миналогодишния. Очакваме ви до година с още по-високи завоювани успехи. Благодаря ви, млади приятели, и до нови срещи. Благодаря на екипа, който се грижеше за вас от Народно читалище Никола Йонков Вапцаров. Благодаря на всички, които бяха съпричастни с това, което се случи днес. Благодаря.